Rodzina Terziew otworzyła pierwszy sklep ekologiczny w Chaskowie ponad 10 lat temu. Ich mała firma przetrwała już kilka kryzysów, a teraz stoi przed nowym wyzwaniem – przejściem z bułgarskiego lewa na euro. Od dziś Nikolaj Terziew zaczyna etykietować produkty nową walutą, ale robi to z niepokojem. W ciągu ostatniego miesiąca nastąpił zauważalny wzrost cen dostawców. Strach przed bankructwem jest realny. Това, което ние реално виждаме, е всъщност цените непрекъснато се повишават и приравняването на България към евровалутата. Това не е най-големият ни проблем. Голям проблем е винаги онова, което повишава цените, защото нещата са много прости. Когато цените се повишават, а покупателната способност на населението не се увеличава, което е реалността в момента в страната ни, това, което се случва, хората пазаруват по-малко. Като пазаруват по-малко, вие продавате по-малко. Największe obawy dotyczą stycznia przyszłego roku, kiedy to obie waluty będą w obiegu przez miesiąc. Знаем много добре, че хаоса предстои началото на януари. Всички хора, които идват от януари месец, ние трябва да им връщаме в евро и трябва да смятаме цените в евроцентове. Ние непрекъснато ще трябва да обменяме левовете в евро, което означава, че трябва да ходим в банки. Едновременно трябва да работим, едновременно трябва да сменяме парите. Чисто физически просто нямам представа как ще се случи това упражнение. Niektórzy klienci sklepu ekologicznego nie postrzegają zakupów w euro tak pesymistycznie. Много се радвам, че България ще приеме еврото. Надявам се икономически това да помогне на държавата. Нямам притеснения. Инфлацията мисля, че не е свързана с еврото. Инфлацията е свързана с други неща. Надявам се, че всичко ще мине добре и няма да има изкуствени увеличения на някакви си цени. Mieszkańcy Chaskowa nie spieszą się z wymianą pieniędzy. Евровече. Не, нямам такива много. Абсурд на този етап. Смятам да бъда оптимист за собствените си мисли, а именно да вярвам, че няма да се случи. Държим на бъдещите пари. Absolutnie. Od 8 sierpnia wszystkie ceny detaliczne muszą być widoczne w obu walutach. Wszystkie banki muszą wymienić lewy do końca 2026 roku. Bułgarski Bank Narodowy będzie wymieniał banknoty i monety z lewów na euro przez nieograniczony czas.